и държавни структури. Иначе анализа на частните спомоществователи на Министерството на вътрешните работи не е никак лесен, тъй като на 64 страници са изредени множество фирми, чието имена и абревиатури на първо четене звучат изключително непознато и ще отнеме време всъщност да разберем кой реално стои зад дарителите на МВР, изброени в този списък. Така или иначе обаче, дори от първи прочит личат някои фирми, които са публично известни и тяхното желание да подпомагат МВР звучи, можем да кажем, смущаващо. Та, например, футболен клуб Берое, за който се знае, че има 700 000 лева дългове, все пак е намерил начин да намери ни 10 000 лева, с които да подпомогне дейността на Старозагорското районно полицейско управление. Друг пример е, например, фирмата Брикел, която е на Христо Ковачки. Знаете, той беше разследван за укриване на данъци в особено големи размери. Трети пример, също така показателен, е, че фирма Инсойл, която се занимава с производство на горива, и не веднъж и два пъти е споменавано от директора на митниците и бивш директор на Службата за борба с организираната престъпност като фирма, свързана с контрабанда на горива, също така е сред дарителите на Министерството на вътрешните работи. Едно от основните изисквания за дарителите е те да не бъдат съдени, когато става въпрос за физически лица. Оказва се обаче, че могат да бъдат разследвани и то многократно, тъй като, например, бившият кмет на село Галиче Ценко Чоков също така е един от дарителите на Министерството на вътрешните работи. В случая районното е в Бяла Слатина. Вижте малко повече за него. Сред спонсорите на МВР е и Ценко Чоков, който е регистриран като земеделски производител. Той е дарил през януари тази година 600 лева за бензин на полицията в Бяла Слатина. Конкретно за Ценко Чоков въпросът не бива да се разглежда персонално. Не могат да бъдат приемани дарения от лица, които имат влязла в сила осъдителна присъда или лица, срещу които в момента тече производство за умишлено престъпление. В случая няма такива аргументи. Срещу Ценко Чоков е имало поне 5 дела. Опит за убийство, отвличане, побой със средни телесни повреди. Днес Чоков не отговори за мотивите си да дари на полицията. Преди 9 години той имаше своя философия за това, че полицията бездейства и той трябва да се намеси с саморазправа. След като завърза двама крадци в центъра на селото и ги наби за назидание, Чоков бе съден. А защо трябва да се чувствам като престъпник, като аз правя нещо, което трябва някой да го направи? Хвана са кръците, върна са нещата. Били са бити. Не мога да кажа кой ги е бил. Били са вързани. Също не мога да кажа... Кой ги е бил, ние нека му вързаме. Какво правим сега? Аз съм един от първите хора, които изкарват курса за късо оръжие и пистолет не ми дават. И това са причини да ми дадат, защото те казват, този си бил, он си бил, ама що съм го бил? Защото някой не си свърши работа. Ако те си свършат добре работа, народната полиция, аз няма да занимавам с тях, нали? Няма да имам работа с тях, няма да имам контакт с тях. Значи за мен най-важно, че аз съм доволен на себе си, горд съм с това, което правя и хората много ме уважават и много държат на мен. Сега до мен е заместник-министъра на вътрешните работи Димитър Георгиев, с когото вече традиционно си говорим по темата дарения, защото вие така се случва, вече ви е ресор. Да ви питам, знаем, че по процедура би трябвало дарителя да бъде неосъждан, но пък виждаме, че има разследвани хора, които са разследвани за тежки умишлени престъпления, макар и след това да не са били доказани. Това няма ли да е все пак причина да не бъдат приемани техните дарения за напред? Това, което е най-важно и трябва да се знае, е, че с заповед на министъра на вътрешните работи даренията за физически и юридически лица не съществуват като възможност за получаване към Министерството на вътрешните работи. Но Народното събрание не прие такава категорична промяна в закона. Да, но ние имаме заповед, която заповед функционира и след изтичане на договорите към влизане в момента на заповедта, всички дарения, които са от физически и юридически лица към Министерството на вътрешните работи, са прекратени. За да можем да осъществим контрол на целия този процес, сме разпоредили проверки, които се извършват от дирекция инспекторат и дирекция вътрешен одит в две посоки. Едната посока е за да се установи дали се спазват вътрешните правила, след като те са въведени.
по какъв начин са получавани даренията и второто е в посока на това каква отчетност се води и по какъв начин те са зачислявани като получени дарения. Искам да ви попитам, според вас, независимо дали по процедура е правилно или не, според вас дали е редно фирма, която е разследвана за контрабанда на горива, да бъде дарител в МВР? В целият този списък, който е над 60 страници, има много дарители. Най-важното нещо, което според мен следва да се отбележи е това, което направи ръководството на Министерството след заповед на министъра на вътрешните работи. А именно, че 20 години са получавани дарения. Тези дарения са ползвани от структурите на Министерството на вътрешните работи. Никой нямаше волята да направи прозрачен този процес. Ние го направихме. Вие го направихте подтикнати от медиен скандал, така че трябва да признаете, че и вие нямахте голямо желание. Ние оценяваме това, че този процес е направил впечатление на гражданското общество. Реагираме веднага. Необходимо ни беше време. В момента сме обявили в регистъра даренията, които са за 2011 година, но тъй като имат договори, които функционират от 2010 и са приемани като дарения към 2011, са записани и тях. Кога най-късно ще изтекат тези договори, за да приемем, че примерно фирма, която е свързана с контрабанда на горива, вече няма да е дарител? Към момента на влизане на заповедта на министъра за прекратяване възможността физически и юридически лица да даряват, частни говориме, да даряват Министерство на вътрешните работи, договорите са прекратени. Така че такава възможност не съществува. Освен това, ние ще качиме от 2005 година до 2011 година всички дарения, но ни трябва време, за да ги качваме назад постепенно във времето. Вероятно и МВР само за себе си ще си направи анализ на чия издръжка е била през последните години. Ние с интерес ще очакваме също да разберем в детайли кой седи всъщност зад тези 64 страници дарители. Това от нас от МВР на този етап. Благодарим ти, Миролюба Банатова, за списъка с фирми дарители на МВР. А сега BTV новините продължават.